Технология и оборудване за изолиране на влагата получи историческия музей в Стара Загора от немската компания Драймат. Съоръжението е монтирано 2 месеца в помещението на топерата и вече са отчетени 7% намаления във влагата в него. Стойността на апаратурата е 3200 евро. Кратка презентация на дейността на фирмата дарител направи нейния президент Франк Линднер. Апаратурата въздейства върху дълговълновия обхват в посока от долната част на помещенията към зидовете и намалява влагата, обясни Линднер. 10 години ние работим не само в Германия, но и в много европейски страни, информира още той. Also wir haben in Deutschland und in Europa einige tausend Objekte ausgerüstet mit diesem System. В Европа, в Германия ние вече сме използвали тази система в няколко хиляди обекта. Darunter sind natürlich auch viele öffentliche Objekte. Wir haben Banken, wir haben Hospitäler, also Krankenhäuser, Gemeindehäuser, Bürgermeisteramt, Rathaus, Kirchen. Ние сме използвали тази система в много и обществени сгради, говорим в случая за болници, говорим за кметства, за музеи, за помещения, в които има съответно избирни части, които са свързани с подобни влаги. Гаранцията на едно такова съоръжение е минимум 20 години, а ефекта от него в сравнение с други методи е между 30 и 70%. Апаратурата е в работен режим през цялото денонощие, а разхода ѝ е 6 вата на час. Дълго време тази мозайка е била затворена за посетители заради влагата. Сегашното й покритие е създадено през 80-те години, разказа повече за историята на музейния експонат Димитър Янков, главен уредник на музея. Възможностите, които ще даде новата придобивка и на старозагорци, и на служителите на музея, коментира директора Светла Димитрова. Това съоръжение ще изсуши и ще премахне влагата в този уникален не само за страната, но и за Европа обект. Намеренията на немската фирма са да открие представителство в България, информира още Франк Линднер.